Приятели, само преди да започне влога, набързо да ви кажа, че имам раници в Sunday Habit, а едната в момента е намалена. Ако ви харесват и ако искате да поръчате, можете да го направите от втори линк в описанието, а сега приятно гледане. Здравейте, приятели! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. Този влог започва малко без интро. Общо взето това е втори ден. Вчера не знам, що не снимах, просто го скипнах. Сега какъв план? Отиваме към Разлог. Казаха ни, че има едно много хубаво място там. Местността Голок, ако не се лъжа. Никога не съм бил там и нямам търпение. Гледката била много хубава и след малко ще разберем. Между другото, мястото, където сме в момента, е леко така отделено от центъра и е супер спокойно. Направо нека да ви покажа. Вижте за какво става въпрос. Гледката от стаята, спокойствие. И да, това е общо взето. Както ви казах, сега отиваме към Разлог и нека да видим как е там положението. Така, приятели, докато вървя, предполагам, чувате, усещате, че съм изморен. Доста бързо качихме стълбите, скачихме се и почти стигнахме до целта. Обаче още малко, сега по тази пътечка е доста по-лесно. Но вижте за каква красота става въпрос. Уникално. Тук сега не може да се види още гледката. Но всеки момент, ето, наближаваме. Наближаваме. Интересно ми е, като се кача там горе, какво ще ми предполагам, че е уникално.
Много да видим. Гледката тук също не е зле. Хич даже. Да видим, много са интересни. Всъщност, чакайте ви какво ви показвам аз на вас. Ето ги. Почивчица на тая гледка. Я да видим като седна. Доста, доста добре. Впечатляващо. Само че... А, да, докато съм говорил колко е впечатляващо. Май било замъклено. Сега ми трябва да се вижда окей. Добре, продължаваме. Както казах, още малко остава. След толкова стълби, това беше целта. Мале, това да като се качиш догоре. Леле, ръката ми омалява вече. Колко? 11-12 минути не съм спрял да снимам. Уникално. Наистина отгоре може би ще... Не може би, тя ще със сигурност ще е топ гледката. Така, айде. Качваме се. Айде, тук стълби. А тук е доста по-лесно. Приятели, вижте просто тази гледка. Уникално. Ще е надолу какво става. Честно казано, малко е страшно, когато и други хора вървят надолу, защото това леко се мърда. Вижте просто за какво става въпрос. Заслужаваше се определено да дойдем от Банско до Разлог, то не че е далече. Колко за 15 минути може би дойдохме. Но, не знае един път просто. Ето е нататък гледката. Уникално, тези хора да бях тук. Понеже аз не ги видях, сигурно си казали, абе толкова се говори сам. Надявам се, че се вижда добре, просто оставям коментарите на вас, както ви казах, преди малко тук имаше хора и докато се качва по стълбите, аз си говоря. Да, малко странно ме гледаха, но гледате къде искате. Много, много добре. Пишете в коментарите, идвали ли сте тук, какво мислите за това място, едва ли има разочаровани, които са посетили, тези от вас, които не са. Качите стълбите, ние ги колко време, може би за 11-12 минути. Здравейте отново, приятели, последен ден, общо взето, май не съм снимал много, но някакси не знам, има ли смисъл, примерно, когато ходим да ядем да снимам, според мен не чак толкова, по-скоро като има по-интересни разходки до красиви места, общо взето тук всичко е красиво. И сега, след малко отиваме до Байкушева Тамура, за тези от вас, които не знаят какво е това. Става въпрос за едно уникално дърво, мисля, че на над 1300 години и никога не съм ходил там. Видях го в интернет, изглежда много впечатляващо. Нямам търпение да го видя на живо и да ви го покажа и на вас, така че да, следващото включване от там. Ето го и дървото, Байкушева Тамура, на 1300, даже май над 1300 години. Вижте за какво става въпрос. Да се покажа и аз, ами хора, определено си заслужаваше въпки, че искам да ви кажа, ако идвате, пътят е доста тежък, 15 км, буквално само завой и нищо друго, но гледката тук е феноменална. Сега ще ви покажа и отдолу, не е точно до Байкушева Тамура, малко по-надолу каква е гледката.
но определено си заслужаваше. Надявам се, че ви е интересно. И както каза, сега ще слезем и ще ви покажа долу гледката. Включваме се след малко. Приятели, напишете в коментарите какво мислите, но според мен просто... Не знам, вижте, гледката зад мен, да, въпреки че сега най-вероятно тя е леко замъглена, но уникална. Уникално място, както да ви казах, за първи път съм тук и определено ще дойда още един път, поне. Но както казах, идвате, то е ясно, че ще е с кола. Пътят е така, тежичък, много завой, 15 км са само завой, но пък накрая се заслужава. Долу има място, където да хапнете, така че още всичко има тук. И да, мисля, че няма смисъл да говоря.